Здравейте! В тази втора част от моята презентация на 3 Studio Max Design ще ви покажа един пример, който е любезно предоставен от нашите партньори от Design Day и ще ви демонстрирам една от основните новости в 3 Studio Max 2013. Ето тази интересна интериорна сцена, създадена от Design Day. Ще ви покажа един инструмент, фигуриращ в версия 2013, който може радикално да ви спести време и да ви улести работата, когато създавате различни варианти на един и същи интериор. Това са тъй наречените състояния на сцената. Ако се замислите до този момент, всеки път, когато искате да създадете нов вариант на своята сцена, е необходимо да създадете нов файл, тъй като 3 Studio Max поддържа на момента само един файл, който може да бъде зареден. И всеки път, когато искате да направите промени в разположението на мебелите в интериора или промените светлините или настройките на самия рендър, всеки път имате нужда да създадете нова версия на своя файл. Едновременно с това възникват купища проблеми, с които примерно сменяте някакви материали, обаче трябва да се върнете 2-3 версии назад, защото имате интересен ъгъл на камерата и прилични настройки. Трябва да върнете отново материалите от новите версии и така нататък. Непрекъснато се получава едно ходене напред и назад по файлове с различни версии, а не говорим, че ако отидете на среща с клиент и той на момента поиска нови промени, вие трябва да създадете още версии. За целта, за да улесни всички този процес, в версия 2013, както казах, се въвеждат и наречените състояния на една сцена. За какво става въпрос? Това са тъй наречените state sets. И идеята е доста простичка. Имаме един такъв едитор на състояния и ние можем да създадем различни състояния на една и съща сцена, като едновременно с това можем да промениме редица неща. Ето да кажем, в този viewport в момента виждам едно от състоянията на моята сцена. Ето сега ще активирам едно друго състояние, което съм записал предварително. Ето виждате, в момента променят се резолюцията на рендера, променят се видовете на светлините, едновременно с това се променя разположението на отделните мебели в интериора, променят се материали. Всичко това вие можете да запишете в едно такова състояние, различни промени и да ги имате, да ги активирате едно след друго. В една сцена няма ограничение на това колко състояния вие ще създадете. Т.е. за всяка една камера, която имате в своята сцена, можете да направите различно състояние и да запишете съответните промени, които желаете. Сега ще ви покажа как се създава едно такова състояние на сцената, като предварително ще направим няколко подготовки за новото състояние. Първото, което ще изкопирам тази светлина, тъй като в новото ми състояние ще имам светлина по друг ъгъл. Даже можем да я направим да идва по-ниско. Така. И в основното си състояние в момента аз ще изключа тази светлина. Така. Ето чрез този бутон Add New State добавяме състояние 2. Активираме го него и ето този бутон отстрани, който пише Begin Recording, започваме запис на промените в новото състояние. Записваме. Какви са основните промени? Първото ще променим камерата, през която гледаме сцената. Второ, тази светлина ще я включим, а тази ще я изключим.
Отново всички тези промени ги виждаме в реално време в viewport. Разбира се, работиме в вече показания в предишната част реалистичен режим, където се виждат и светлини, сценки, всичко в реално време. Сега изключвам записа. Ето тази зелена стрелка в момента ми показва кое състояние е активно в момента. Имаме едно основно състояние, когато нито една от стрелките не свети. Това е основното състояние на сцената. Ето сега, примерно, когато изключа тази светлина, тази стрелка, ето виждате как се връщаме в първоначалния вариант. И ето тук даже, ето тази светлина е светната, а тази е загасена. В момента, в който премина в друго състояние, автоматично системата знае, че трябва да ми включи тази светлина, да ми промени начина, през който виждам камерата, през която гледам сцената. Също така, в това състояние аз мога да направя корекции в рендера. Настройките на рендера. Всякакъв вид корекции могат да бъдат отразени отново в състоянието. Ето казваме запис и казваме примерно промяна на резолюцията. Ето запаметяваме тази промяна и сега ако се върна в основното състояние, ето виждате тази промяна в резолюцията е отразена. Ето тук от плюса, който има на всяко едно състояние, можете да видите различните видове промени. Ето тук примерно, че за този viewport е променена камерата, разни други. Това са промяната на светлините, че едната е загасена, другата е изгасена. Ето какво се е случило с Render Properties. Едновременно с това всички настройки на Mental Ray, които имате, всяка една от тези настройки може да бъде запаметена в едно отделно състояние. Така, да продължим с новата подредба в моя интериор. Сега, единственото, което тези състояния не могат да запазват е промяна в местоположението на предметите. Примерно, ако това бюро искате да го преместите в някой друг край на сцената и да му промените местоположението, тази промяна не може да бъде записана. Но това, което можем да запишем, на геометрията можем да я скриваме и да я показваме. За целта аз мога да си направя копие на моето бюро. И да го завъртя. Даже можем да работиме при активирано състояние на тази сцена, за да видим точно какво ще се получи. Така, едновременно с това, ето тази етажерка. Искаме да има отсреща. Отново създаваме копие. Така, ето тази композиция от бюрата. Тях искаме също да променим тяхното местоположение. Създаваме едно копие. Така, сега. Връщаме се в основното състояние на сцената, където искаме тези новите неща, които сме изкопирали, да ги скриеме. Така. След което влизаме в новото състояние. Казваме запис. Така. Ето тези
части от интериора ги скриваме, а на тяхно място от списъка, разбира се, показваме тези и остана така. Спираме записа. Ето какво се получава с нашето ново разпределение. В момента, в който се върна в основното си състояние, тези обекти са показани, а в новото състояние те са скрити. Един вид получаваме разместване. Всичко това можете да го правите дори в момента, когато отидете при клиент. Много бързо можете да добавите ново състояние на сцената. Страхотно се улеснява работата с множество интеракции в интериора. Разбира се, всякакви други неща, като интензитет на различните светлини може да се променя. Можем да променим даже и вида на материалите. Ето тази група от канапенца и столчета. Аз ще отворя. Ето избирам това столче. И искам да има такъв по-тъмен цвят. За целта отново включвам запис на състоянията. Казвам, че искам ето този цвят. По-тъмничкия. Окей. И това канапе вече е с друг цвят. Разбира се, по същия начин всякакъв вид тапети, драперия, всичко в интериора можете да променяте материали, настройки на рендера и да го съхранявате в тези състояния на сцената, като във всеки един момент можете да се връщате в основното състояние или в някои от другите състояния на сцената, за да разгледате различни варианти, които сте създали. Така, и в един момент, когато имате всички състояния на сцената, а дори да не променяте настройките на рендери, примерно имате 3-4 камери за една и съща сцена и трябва да ги изредните всичките последователно, имаме опция Render All States, при което всяко едно от тези състояния ще бъде изрендвано със своите съответни настройки и за въпросните изображения ще бъдат съхранени там, където сте оказали от настройките на рендера. Примерно ето за това състояние казваме, че искаме да променим рендер output. Окей, казваме запис. Така, и си избираме място, където да съхраним изображението. Така, и ето тази промяна в състоянието е записана. Искаме JPEG, пътеката, където ще съхраним нашето изображение. И така, за всяко едно състояние можем да имаме различни настройки на различни обекти, които се виждат, различни светлини, различни материали, различни настройки на самия Mental Ray Editor и разбира се можем да изредваме състоянията по-отделно.
или да изрендаме абсолютно всички състояния, които сме съхранили. Това е за тази втора част от моята презентация. Благодаря ви за вниманието.